Абе спах ли с теб или не спах? С друга ли железен бях? Коя си и защо си ми в леглото? Не те познах, бе, нямаш грим защото. Маха се тук, бе, мама ти педраз да еба, долен да еба. Ти голям педраз си викам, бе. Ало, кой си ти? Боб Марли. Къде си този час? Долу. Къде си този миг? Чак надолу. Кажи къде? На спирката. Там, тук, там, тук. Искаш да ти дам? Там, тук, там, тук. Много не знам. Там, тук, там, тук. Дали да ти дам? Защо си жестока с мен? Защо си студена с мен? Не бяхме ли ти аз? Любов и страст. Еми, защото така. Какво правиш, бе, младеж? Пак съм сам, като всяка вечер. Пак съм сам. Как си, довели си? Как да бъда, свиквам някак, избор нямам. Всичко правя, пак в пътя да се вкарам. Ей, ето те хвана, няма да те пусна. Ако те фане момчето, ако те фане един път, два пъти, ако те фане, бойш ще идиш яката.